Здравейте хора, аз съм ZomDesBG. Тук с мен е един мой приятел на име Матвей. Аз ли бе? Аз този приятел е, ще бъхтя е. Нищо ти съм казал. Добре. И сега сме в сървърът Portal Gun 2. Днес ще играем Portal Gun 2 сървърът. Може и да читна малко, така че някой да не пише в коментарите, че съм читнал. Всъщност, читнал... че съм читнал прекалено много, обаче това е Portal Gun 2, така че мога да се приспособя с това оръжие, по-скоро Portal. Добре, ще спра само за малко, докато отира някъде с тази вагонетка. Здравейте хора, връщаме се пак. Да. Тук с мене Матвей. Абе, ти познават ма и ко са правиш велик. Сега почваме с тест 1. Така, също така и си взех Спалек бе. Портал на оръжието. Така. Престани да викаш. Да те дразня, ще чуеш. Съм ти батка. Чули? Да. Ко правиш велик? Баба ми хубава жена и твоите баби хубава. Чули велик? Леле, човек. Какво е? Видя ли как само тъпо се хвърли? Уш, какво биш това? Ма видя ли как най-тъпо се хвърлих? Като малумен. Така. За какво са хвърли бе? Нарочно беше, защото искам. Маля, сокчето ми падна. Нямам сега сокче. Добре. Сега Чакай, имам сокче. трябва да оцеля. Още имам сок, чай не дай. Не. Какво направих? Ударях се. Хора, сега не пишете в коментарите, че съм прекалено много читнал, обаче може да стане така. То пък, сега някой да му напише направиш, аз ще го бъхтя с отбой направя, ще го хвърля суплекс, какво? Ко? Какво е лик? Нищо. Добре. Какво съм казал? Не. Добре. След този мод леко се бъгва. Защото това не се казва буквата, се казва лагва. Не лак. Значи- Бък е. Лък, лак, Бък. лак. Бък. Айде пишете в коментари какво е лак или бък. Да видим колко. Бък. Абе ти... Какво? Ти кой клас си велик? Трети. Баба ми! То спок, сериозно ли? Да. Аз съм пети. Бахти. Не. Добре хора, това се бъгва малко. Лъгва майна! Бъгва. И печали! Кой печали? Аз. Стига ми пада сухче. Добре хора, нещо се бъгна тук. Не. Не. Нищо. Може да отваряш въртивен. Абе, не се е бъгнало. Просто Това аз съм... си е бъгнало, да, ама лъгва, това е друго нещо. Не. То спак падна ти батерия лек. Ами, За кой си колко? изрек сокчето, брат? да не знам. Мамо, отвърши ми сокче. Така нашият приятел Матвей тук штурна малко. Полудях. Той сам каза, че е полудял. Отивам да бъхтя кучето си, ще се така. Лик. Добре, а? Хора, ще спра само за малко, докато... Не знам. Просто за малко. Здравейте хора, връщам се пак в Майнкрафт на Portal Gun 2 и да.
А тази лампа какво става? Муха-ха-ха-ха. Ту-тиру-ту-ту. Сериозно? Добре, имаме си и това за всеки случай. Тест ту. Тест 2. Добре. Няма да го ползвам още, за да ви е интересно. Добре. Нека да си вземем малко повече айрон. Добре. Ох. Така. И готово. Нека си крафтна няколко такива. 2 ножици. Взимам каквото мога. Така че хора, това не е чит. Просто мога каквото мога. И така, разбрахте, трябва тук да се хвърли нещо. Нещо не е чак толкова задължително айрон. Така че не съм читнал. Тест 3. Така. Имаме лава. Добре. Какво да правя сега? Така. Не. Добре, това не е умна идея. Добре, успях. И хора, май до примерно 4-та мисия ще стигне този клип. Да. Трябва само да мина 4-та мисия. Аз така си го наричам, въпреки че са тестове. Добре. Тест 4. Всъщност, айде до 5-ти тест. Добре. Трябва да отида там и после там. Добре. И накосам. Сигурен съм, че трябва тук да се кача. Я първо да поразгледам навсякъде. Нека да хвърля тези. Какво трябва да направя сега? Добре. Семки плюи. Добре. И май няма нищо какво да направя. Освен едно. Тук дали има нещо? Добре, хора, ще се върна веднага, щом щупя. Всъщност няма да
спирам, защото почти съм на път да го щупа. Добре, хора, ще се върна веднага, щом разбера какво трябва да се прави. Добре, хора, не разбрах какво трябва да се направи, но мога ето това. Така че... Така. Оп. Така, къде съм? Бутонче. Всъщност, трябват ми още. Още. Добре, хора, ще се върна, щом пак събера достатъчно материали. Хора, оказало се, че аз съм бил точно до вратата. Добре, там няма нищо. Има бедрок. Този мап съм го виждал. И тест 5. Да. Казах, че ще бъде клипът само до 5 тест. Тест 5. Да. Значи, когато мина този тест, тогава ще спра клипът. А този блок, ако го щупа, какво ще стане? О, това. Ами, няма проблем, малко истинска светлина. Добре, хора, но в коментарите всъщност не. Смятам да направя ето това. Добре, и откъде се появихте? Всъщност мога я и тук. Добре, какво става? Така. Що изобщо се телепортирам тук? Добре. Сега трябва да подейства. Така. Май горе-долу. Да. Половината направих. Сега остана другата половина. Да, хора. Това ще бъде всичко за този клип. Аз бях Зандет. Можете да се абонирате на моя канал, да оставите по един лайк. Само напишете, че съм читър в коментарите. И това беше от мен Зандет. И чао!